Софийските дни по ехокардиография, защото така стартирах още в началото през 2015 година. Това е седмата поредна година, която ние провеждаме. Това събитие е насочено преди всичко към лекари-специалисти, но тази година сме разширили нашият опит към... Насочени сме се включително и към студенти последните години по медицина. Защо? Защото това е един проблем, който ние трябва да решим сред младите колеги. Възможността да се изгради един кардиолог включва и възможността да овладее една такава диагностика, която е ехокардиографията. А какви са новостите в ехокардиографията? Докато се готвих за нашия разговор с вас, видях, че има изкуствен интелект при ехокардиографията. Да, съвременната апаратура, с която работим, това са апарати на 2 до 3 години най-много давност от производството им. Те разполагат с технологията изкуствен интелект. Това позволява просто много бързо, в рамките на няколко минути, след като сме архивирали няколко образа, да направим няколко действия, за да можем да получим един цялостен анализ, както на функцията на камерата, така и на функцията на самата стена. Тези сърдечно-съдови заболявания, наследствеността, колко важен и определяш фактор е? При една част от сърдечните заболявания говорим за наследственост. Това е артериалната хипертония, исхемичната болест на сърцето, както миокардният инфаркт, ранната предиспозиция и наследствеността към дислепидемиите са фактори, които при наличието на такава наследствена генеза, пациентът винаги трябва да обръща повече внимание на профилактичните прегледи, които да последват през годините и да предотвратим наличието на развитие на болест. Има ли групи от хора, които са прекарали COVID и при тях много често да се появяват осложнения? Да речем, ако хората са имали сърдечно-съдови заболявания преди COVID и се разболеят, очаква ли се при тях осложненията да са по-тежки? Доказано, и това го видяхме през последните 2 години, че пациентите, които имат придружаващи заболявания, като високо кръвно налягане, захарен диабет, исхемична болест на сърцето, те са с значително по-тежко протичане на симптомите на COVID. Затова и апела към всички пациенти е: не избягвайте ваксините, вакцинирайте се, направете включително и бустерна доза, защото това е начинът, по който вие може да се предпазите и да преболедувате по-леко COVID. Хората се страхуват от ваксините, защото се появиха в медийното пространство. Вие сега ще кажете дали това е вярно или не, че при поставени ваксини има по-голяма вероятност за образуването на тромбози. Това наистина много изплаши хората. Това вече мисля, че предотвърдя този момент, защото ние не прилагаме ваксината на AstraZeneca, при която бяха доказани тези епизоди на тромбоза. Но трябва да кажем, че пък COVID винаги води до образуването на тромбоза. И първите пациенти, които починаха, аз имам пациенти, които млади пациенти развиха миокарден инфаркт, именно следствие на това. Това беше от първата вълна, която ние още не познавахме как се развива самото заболяване. Те правеха много често белодробни емболии, миокарден инфаркт, остри състояния, които след като свикнахме да профилактираме тези пациенти с антиагреганти, с антикоагуланти, тези симптоми вече намаляват значително. И да се върнем на сърдечно-съдовите заболявания. Има ли статистика дали жените или мъжете страдат повече от сърдечно-съдови заболявания? Можем да кажем, че последните 5 години излязоха доста интересни статистики, не само за България, но и за цял свят, че по отношение на сърдечно-съдовия риск, групата от жени между 45 и 55 години е с по-голяма смъртност и заболеваемост по отношение на сърдечно-съдови заболявания и най-вече мозъчно-съдови заболявания. Това, което е показва и Евростат като прогноза за същата група, възрастова група жени и мъже, смъртността при жените е с 10% повече от мозъчно-съдови заболявания в България спрямо мъжете. Какви са рисковете за съдовете и какво крие работата в офиса и така наречения синдром икономическата класа?
засегналият начин на живот, който нашето поколение води, особено тези 2 години, когато станахме предимно в къщи и в офиса, домът се превърна в нашия офис. Намаляването на двигателната ни активност води до увреждане на ендотелната функция на съдовете. Особено при жените, когато имаме съчетание с наднормено тегло, това води до... За съжаление, да, това е често срещан проблем. По-често изявата на разширени венозни съдове на долните крайници. Именно това е така нареченият синдром на икономичната класа, когато се появяват отоци по долните крайници. Обикновено това се дължи на лимфен застой. Този лимфен застой обаче в някои случаи, когато имаме и... възможности за образуване на допълнителни усложнения, като вариците на долните крайници, водят до образуването и на тромбоза. В съчетание с съдово-ендотелна дисфункция на артериите, това може да води и до развитието на тромбоемболизъм, който много често започва от долните крайници. С това съветваме нашите пациенти, когато им се налага дълго пътуване, включително и с самолет, дори и с автобус, да се носят пластични чорапи, да се прави една профилактика с аспирин, дори е достатъчно в рамките на няколко дни преди пътуването, за да се избегнат тези неблагоприятни моменти. Разкажи ни за тези деца малко повече, защото те наистина са много усмихнати, много лъчезарни. Ние имахме възможността няколко пъти да присъстваме на техни тренировки, дори са гостували и в нашето студио. Те наистина са деца, които заслужават да им се даде шанс, но за съжаление все още имам чувството, че е трудно в България да им се дава достатъчно шанс. Ти много приятно ме изненада, когато ме покани да ви гостувам и ми разказа всъщност, че помагате на Слав. Той работи от години вече с деца с увреждания, но децата с синдром на Даун по принцип са много благодатни за подобна работа. Да. И ние за радост в неговия отбор имаме няколко деца. Аз лично познавам 3 от тях много близко. Това са Ивана, Емо и Христослава от Казанлък. Те са наистина шампиони, медалисти. Тя си дойде с медал, Христослава. Мисля, че 2 дори бяха нейните на плуване, ако не бъркам. Да, даже сега преди 2 седмици на... да го наречем, той Слав го нарече като държавно, все едно, такъв тип национално състезание, също стана медалистка. Христослава, общо взето, пред очите ми израсна, защото те от самото начало на сдружението са с нас. Ами, какво да ти кажа? Нашите деца, благодарение на своите родители, в България имат шанса да се развиват или не. Ако родителя приеме съдбата си с гордо вдигната глава и е готов на битки, нещата имат общо взето доста позитивен характер. Защо обаче ние хората, които ги виждаме, искаме да ги видим тези деца и успяваме, виждаме, че те могат да успяват и че спорта им дава криле, дава им изобщо живот. Защо е толкова трудно те да бъдат подкрепени от институциите и промени ли се нещо, защото при предното ни гостуване ти разказа, че са започнали някакви неща да се случват. Продължават ли да се случват? Те са започнали. Те се случват от години, но за съжаление хаоса, който е много типичен за България като управление на каквото и да било и в тази сфера, за да има нещо, модерна дума, устойчивост, като развитие, то действително трябва да има държавна подкрепа. Mm-hmm. А всичките тези дейности прекрасни, за които говорим, те за съжаление нямат такава или тя е на парче. Една програма, която ще приключи, едно финансиране на общинско ниво, което ще приключи. Изключително е трудно и всъщност нещата ще станат, когато се подредат точно отгоре, от главата. Иначе има доста, да го наречем, индианци на терен, но много малко вощ има един такъв вид, с който да оправи нещата. Но аз не обичам да съм черногледа и затова съм по-скоро оптимист, отколкото песимист.
Макар че честно да ви кажа, всеки един иска да тук и сега да му е добре. Ние като родители също искаме децата ни тук и сега да получават достоен живот в България, да могат безпроблемно да ходят на училище, след това да имат работа, да имат приятели, среда, където да общуват. Но за съжаление нещата са подредени сега по-скоро до едно начално ниво на детска градина и начално училище. Там щогода нещата се случват. Но, например, след пети клас в образованието настават големите проблеми и те вървят катастрофално надолу, защото нашите деца, те не са в масовото училище само за академични знания, те са по-скоро там със съвсем друга цел, за социална адаптация. И да се научат на нещо полезно, което в бъдеще да им върши работа, на някакъв занаят, да го кажем, образно казано, на някакъв професионална квалификация. И за съжаление това все още го няма в нашето училище. Искрено се надявам това да се промени в бъдеще, защото ето моята дъщеря е на 12 години и все повече си давам сметка, че нещата ще стават много сложни, защото тя просто няма да има какво да прави с живота си. За да приемем, че наистина тези деца, те не са заразни, те са малко по-различни, но са малко по-различни според мен към добро, защото те са винаги усмихнати. Аз през цялото това време, откакто контактуваме с децата на Слав, които той тренира, аз не видях те да не са с широки усмивки. Когато влезна нашия екип, те дойдоха при нас и започнаха да ни прегръщат. Това са изключително добри деца. Те са шампиони, така е, по прегръдки. Ами ще се сменят, когато се сменят поколенията. Защото децата, които са били, примерно, в детската градина с моята Яница, сега са в училище с нея. За тях тя не е екзотика, тя не е нищо страшно, тя е просто тяхната приятелка. Дори те, за тях синдрома на Даун няма да бъде някакво клеймо, което ще плаши през годините. И когато станат и те родители, съответно ще възпитават своите деца в една нормалност към тези хора. Тази пандемия те променили те. Теб специално като човек, защото в крайна сметка ти, гледайки Яница, сте били, тази социална изолация на вас, за вас не е нещо ново, защото вие сте се сблъскали с нея много преди пандемията. Но ти как преживя, как прекара тази насилствена изолация? Ами на мен беше много трудно в самото начало, защото не можех да приема въобще какво се случва. Аз изпомням как отидах да си купя хляб и мляко в кварталния магазин и се оказа, че не можем да влезем. Има опашка, всички излизат с туалетна хартия и всичките, нали, този целият ужас, който е. Честно казано, мен ме спаси, не знам доколко си запозната, с тест практиката, да. Техника за емоционална свобода. Попаднах случайно, точно тогава, с обявяването на извънредното положение на една дама, която много обичам и уважавам, Марти Иванова, сертифициран тест инструктор. И благодарение на нейната практика аз наистина се съживих и намерих сили. И пак казвам, моята дъщеря, моето дете с синдром на Даун е моята зареждачка. И благодарение на нея и на кучето, с което имах право да излизам, се съхранихме. Общо взето това, което съм направила, искрено ме промени. Разбрах кое ми взима от енергията и го изключих от ежедневието си. Не искам да звучи лошо, защото сме в телевизия, но намалих много телевизията. Новините, да, новините най-вече, защото те наистина бяха стряскащи. Те продължават да са стряскащи. За мен наистина телевизията вече, както може много да помага, така и много вреди. Човек трябва да намали телевизията, трябва да намали и социалните мрежи също. Те са много добро нещо, но пак с мярка. И повече природа. Колкото се може повече природа. И съответно пак да отлюспиш всички хора, които не са на твоята честота. Защото няма смисъл да се дразните един друг. Трябва да си намериш съмишлениците.
и твоите любими неща, хобита, за да можеш да продължиш да си пълноценен човек.